Прибирали сме и Преслав, между другото. Той тогава ми остави 124-ката на една негова ли беше, негов приятел ли, отида да пие. Тази 124-ка. Сигурно е същата. Не, то тя и Амир я е карал. Да, значи е тя. Значи е тази 124-ка съм я карал без да знам. Тази 124-ка е карал още докато беше на Преслав. И бях паркирал някъде в центъра и я бях заебал. И той след 3 часа ни звъни и ни вика, елате да ме вземете. Викам, добре. Пада ли топката на скорост? Да, значи. Абе брат, също е, нали, Амир я гледа и кара. Той не е имал дори. Тя отиде при саунда и аз си купих от саунда. Брат, тя толкова. Купих, да дължаш ми пари. И отиваме с Преслав, взимаме го и ни вика спри тук до офиса. Аз се опитам да спра тази кола, тя не иска. Не иска да седи в наклона. Там къде е при неговия офис. Да. До ден днешен не си има наклон. Да. Аз затова ние да им обяснявам, че не мога да слезем от колата. Те ми се смеят, че я държим на наклона, тя не ще. Тя не ще, бе, да. Оставаше на скорост. Аз не знаех, че е тази кола. Тя е. Сега разбрах. Ние ще я подметаме.